следи 12. Изложението за цветя и градинско обзавеждане. Още един от успешните проекти на Гранд Мол, който се превръща в традиция. Това е неговото второ издание, което се реализира в партньорство с флористите от Белфлор, Флорис и градина Мимоза. До 14 май ще бъдат представени новите зелени предложения на повече от 30 участници от страната, по-голямата част от които са варненци. Бих искал да поканя тук на сцената, след малко ще поканя обаче журито, а преди това да ви кажа на какво е посветен днешния ден. Той е посветен на таланта на младите флористи, всички тези хора, които са тук в трепетно очакване, които ще се състезават днес на тема "Цветята в нашия празник". 20 участници от цяла България ще бъдат оценявани по 5 критерия: баланс, линия, въображение, креативност, умения на база наблюдение по време на събитието и дълбочина или сложност на изпълнението. Оценяването ще е по 6-балната система. Всеки критерий може да донесе на участник максимално 6 точки и минимално 2 точки от всеки член на журито. Така, максималната оценка, която един участник може да достигне, е 120 точки. Нека първо да ви представя и самите участници, които ще се състезават в конкурса на тема "Цветята в нашия празник". И така, това е Даниел Денджерков, Велико Търново. Аплодисменти за него. Венета Цочева, Троян. Елка Иванова, Шумен. Васил Костадинов, София. Наталия Боруджиева, Велико Търново. Гергана Цонева, Варна. Соня Димова, Варна. Нели Бахчеванова, Пловдив. Емилия Николова, Поморие. Иван Димов, Варна. Вероника Атанасова, Силистра. Дана Славова, София. Радко Чапов, София. Йоанна Томова Варадинова, София. Виктория Бълева, Варна. Росица Василева, София. Станислава Тодорова, Варна. Яна Йорданова, Варна. Кристина Алексиева, Варна. И последният 20-ти участник Цветомира Балабанова, София. Всички тези млади и симпатични хора имат пред себе си един и същ сет цветя и имат на разположение час и половина, за да подготвят композиция за маса за абитуриентски празник, съставена от 3 части и един букет, който да е подходящ за поднасяне в абитуриентския празник. А сега е момента и да представя уважаваното жури, което ще следи процеса на работа на младите флористи и ще ги оценява в края на краищата. Вашите аплодисменти за Искра Сотирова. Уважаван журналист от 24 часа с богат опит в отразяването на артистични събития. Познат естет с изключително дълбоки познания в флористиката и особено в областта на орхидеите. Ивайло Иванов е следващия член на журито, който ще се включи към екипа малко по-късно. Има още организационни неща, които да следи отблизо. Един от малкото мъже флористи.
Представител на фирма Флорис, която също активно работи в областта на озеленяването, поддържането и създаването на градини с аксийните цветя и атрактивните цветни предложения и аранжировки за всеки ваш повод. Негови аранжировки и акценти можете да видите на входа на търговския център, както и в изложбената зала. Ивайло Иванов организира и курсове за флористи, където можете да научите много за тази интересна област. Едно от отличията на Ивайло е статуетката Grand Flora 2011 за най-атрактивен вътрешен щанд. Третият член на журито е господин Иво Генов, директор Orchid Development Group, фирмата, която е собственик и управленско дружество на Grand Mall, жилищен комплекс Orchid Hills във Възраждане, Orchid Gardens, невероятна жилищна сграда на Приморски, на която и предстои откриване в края на лятото и за която описанието няма друг такъв адрес, важи изцяло. Групата е собственик също и на хотел Голден Явор в комплекс Златни пясъци. Аплодисменти още веднъж за него. И искам да поканя тук четвъртия член на журито, дама, която вече познаваме от предишните дни на Grand Flora 2012, Луиза Мартин Георгиева. Тя представлява градина Мимоза с дейност в областта на озеленяването, поддържането и създаването на градини с аксийни цветя и изключителни стилни аранжировки за всеки ваш повод. Луиза е експерт в областта на флористиката с 19 години опит. В градина Мимоза Луиза въвежда най-добрите практики в Европа в сферата на актуалните цветя, аксесуари и тенденции. Преди седмица, аплодисменти, благодаря. Знаете как да се покажете на журито. Преди седмица Луиза спечели за пореден път първа награда от националния конкурс за аранжори на посолството на Холандия, който тази година беше на тема "Цветя за кралицата". Луиза е носителка и на статуетката Grand Flora 2011 за най-атрактивна демонстрация на цветни аранжировки. Аплодисменти заслужени. Сега на нея давам думата, за да ви каже няколко добри думи за добър час и да открием днешния конкурс. Здравейте на всички, много се радвам, че днес сме заедно. Честно да си ви кажа, имам усещането, че аз днес ще стоя за тази маса. Също толкова притеснена като вас. Добре знам какво означава това. Имайки предвид отговорността, която в момента носите, искам да ви дам един съвет. Бъдете спокойни. Слушайте себе си вътрешния глас и погледнете цветята от близо. Бъдете спокойни, имате час и половина време. Моят съвет, предвид, че аз съм била на вашето място, 10 минутки да се ориентирате на къде да отидете като тема, като линия, на къде да поемете, кой път да поемете. Искам да ви кажа, че все пак работим с живи цветя. Опитахме с организацията на цветята да бъде идеално, но оставете се и ви на наше място, седно си давате поръчка на някого и в последния момент добре знаем какво се случва преди свежестта. Така че искам да кажа, имате пред вас едни свежи цветя, направете с тях нещо, с което да ни удивите. Пожелавам ви успех, стискам палци и още веднъж да бъдете спокойни да покажете това, което сте. Бъдете само себе си в този момент. Ами, значи вече можем да дадем начало и този час и половина, с който те разполагат, да започне да тече сега. Заповядайте, начало! Ето тук Луиза дава леки напътствия. Може да започнете в начало с букета. Една отправна точка, която да ви е полезна. Хубава музика за добро настроение и вдъхновение. Публика, задължително условие на едно такова място. Уважаеми гости, ако желаете, може да се приближавате, но не твърде много към участниците, за да станете свидетели на тяхното сътворяване на красотите, които накрая ще оценява журито. Самото жури в един по-късен етап от аранжировките